А ние продължаваме с още една различна от тези теми, които обсъдихме до тук, разгромяващ доклад. Така някои коментатори определиха резултата от одита на Сметната палата за работата на Агенцията по вписванията и Министерството на икономиката. От доклада излязоха впечатляващи факти, според които личните ни данни са застрашени. Гражданите и бизнесът са принуждавани да плащат прекомерно високи такси, а Европейската комисия ще съди България заради липсата на връзка между нашия търговски регистър и платформата за автоматизиран обмен на данни между търговските регистри на държавите от Европейския съюз. Какъв ще бъде ефектът от тези разкрития? Очаквам да научим от председателя на Сметната палата Цветан Цветков. Добър ден! Добър ден! Два доклада имате през последните дни, в които четем смущаващи факти и сега искам да ви помоли на нашите зрители да ги разкажете тези факти. Дейността на министъра на икономиката по упражняването на правата на държавата в търговските дружества с държавно участие не е достатъчно ефективен. За кой министър става въпрос? Става въпрос за министър господин Емил Караниколов, тъй като периодът, който одитира Сметната палата, обхваща 2018-2019 година, когато господин Караниколов е министър на икономиката. Кои са дружествата, които той не е управлявал ефективно? Голям е броят на дружествата, които са в системата на Министерството на икономиката. Техният броят на действащите търговски дружества или публични предприятия, както е съвременният термин, съгласно закона за публичните предприятия, 54. Но само върху 10 от тях той има пряк контрол върху дейността им. Тоест, той е отговорен за назначаването на управителите на контролните органи, приема техните стратегии, бизнес планове, упражнява надзор, мониторинг върху осъществяването на тяхната дейност, която дейност трябва да бъде обществено полезна. Тъй като смисълът на дяловото участие на държавата в тези търговски дружества е да осъществяват обществено полезна дейност, от която да се възползват всички граждани. И нека само да кажа нещо много важно. Да, министър на икономиката упражнява правата на държавата в тези търговски дружества, но кои са акционерите в тези търговски дружества? Акционерите всички български граждани. Всички ние сме акционери в тези търговски дружества, това трябва да се управляват ефективно при спазване на стандартите, високите стандарти за прозрачност и отчетност, което не констатираме при одита на министър. Не са спазени стандартите за отчетност, а само че в какви щети са нанесени от това поведение на Емил Караниколов в качеството му тогава на министър? Дружествата са управлявани неефективно. Не може да кажем, че са причинени някакви щети или вреди следствие на това управление, но тяхното управление не е в насочено с изпълнение на техния предмет, на дейността, за която са създадени. Нека отново да дадем пример с Българска банка за развитие, макар че вече всички български граждани, предполагам, знаят. Една банка, държавна банка, която е създадена с цел да кредитира малки и средни предприятия, на практика кредитира големи предприятия. Да, и вие сте направили списък с примери, без да назовавате имената на фирмите, които са получили тези големи кредити. От кредитите на големи предприятия, малко над една трета от кредитите, са предоставени на едно предприятие, работещо в сектора на тютюневата промишленост. Причината за това е, че няма държавна политика. Не мога да ви кажа предприятията, тъй като Сметната палата няма такива правомощия и не е, в нашата политика не е свързана с огласяване на различни имена на предприятия и търговски дружества. Но да кажа, че причината каква е за това да се предоставят кредити на тези дружества, частни дружества. Причината е, че ние нямаме държавна политика, кои отрасли трябва да се кредитират, за кои отрасли трябва да се осигуряват финансови ресурси в така облегчен режим. Държавата трябва да има политика да каже кои са тези отрасли, които за нея са приоритетни. Например, химическа индустрия, отбранителната промишленост, хранително-вкусовата промишленост. И когато няма такава стратегия, когато няма приоритети, остават на управителните органи на банката да прецени на кого да предостави кредит. Списъка с предприятията, които са взели тези кредити, съвпадали с тези, които и служебният министър Кирил Петков оповести в началото. Не мога да ви отговоря на този въпрос. Добре. Казвате, държавата няма приоритети. Как е виновен с конкретно министърът на икономиката? То отговаря за управлението на тези дружества и за контрол върху тяхната дейност. Министерството трябва да подготви такава стратегия, която ясно да е било в неговите... посочено какви са целите, нали, на управлението на тези търговски дружества. Защото ако няма необходимост, ако това не съвпада с приоритетите и целите на държавата, тя може да продаде своето участие в тези търговски дружества. Ако не е изгодно ние да имаме участие в тези търговски дружества, може да се откажем, да ги продадем.
Не е ли изгодно държавата да има участие от това, което сте установили като данни? Практиката и в другите страни е, че е изгодно от държавата да има участие в търговски дружества, тъй като те са свързани с отбраната на страната, някои от тези търговски дружества. Други от тези търговски дружества са свързани с тяхната дейност, свързана с повишаване на конкурентоспособността на българската икономика. Допринасят за икономически растеж, за износ, за търговски износ навън, нарастване на износа навън. Сега другите ви констатации, свързани с Българската банка за развитие, са за заплатите, които са взимали. Само да отговоря въпроса, така че участието на държавата в тези търговски дружества е полезно, необходимо е. Те са свързани с икономическото развитие на България. Икономическото развитие води до благоденствие на българските граждани. Но за целта трябва да се управляват разумно и ефективно. А те не са били управлявани по този начин. Това е констатацията и мнението на Сметната палата. Заплатите на хората, които са били в управителния съвет на Българската банка за развитие, два пъти по-високи от тези в Българската народна банка. Да, два пъти са по-високи, тъй като Българска банка за развитие е изключена от обхвата на закона за публичните предприятия. И тя не попада в, така да кажа, регулацията на този закон, който определя как се избират органите на управление на контрол в търговски, в публичните предприятия, в размер на техните възнаграждения, как се приемат. Какъв размер са били тези заплати? На членовете на управителния съвет. От порядъка между 330 и 360 хиляди лева годишни заплати. 360 хиляди годишни заплати. Или 30 хиляди лева месечна заплата. Не звучи лошо. Имал ли е механизъм министъра на това економиката? Това е два пъти по-високо от заплатите на членовете на управителния съвет на БНБ. А колко са членовете на управителния съвет? Колко бяха в Българската банка за развитие? Ако си спомням добре, мисля, че са трима. Бяха трима, сега са петима. Приблизително милион сме плащали на година за заплати на тези хора. Но по-важно е какъв е ефектът от дейността на банката и ефектът от дейността на търговско дружество. Нека да не се фокусираме толкова върху възнагражденията, защото ако едно дружество извършва полезна дейност и тази дейност допринася за просперитета на българската икономика. Полезна ли е била дейността от изводите, които сте направили? Изводите ги, всеки, който прочитава един доклад, може да се убеди дали е била полезна дейността, при положение, че се насочват средства и се финансират големи компании, а не малки средни предприятия, малки средни дружества, които са гръбнакът на всяка една икономика. Имал ли е механизъм, по който министър на икономиката, т.е. правителството, да контролира тези възнаграждения? Има механизъм за контрол на тези дружества и не само механизъм в ръцете на министър на икономиката, но нека да кажа, че такива търговски дружества има и към другите министерства. И след няколко седмици ние ще оповестим доклад, който е свързан с дейността на министър на земеделието. Как пък той упражнява контрол като търговски дружества, които са в системата на земеделието. Има механизми, има и закон за публичните предприятия, който трябва да се прилага, но за съжаление той остава все още закон, една правна рамка, но за съжаление те не са упражнявали ефективно тази своя дейност. Добре, не упражняваме Емил Караниколов ефективно задълженията си и дейността си и какво от това? Какви последствия ние сме има този дали препоръки, тези препоръки са насочени в няколко насоки. Първо, ясно да се прецени държавата, в които търговски дружества ще продължи да има дялово участие, ще продължи да бъде собственик. На второ място, тези дружества, в които ние ще имаме участие, да разработят много ясни стратегии и бизнес планове. Какви да си поставят финансови и нефинансови цели, които да, това, което го казвам за трети път, да има ефект за цялото общество от тяхната дейност, а не само да се осигуряват възнаграждения на техните ръководни органи. И на трето място да се засили контрола върху тези дружества, които са дъщерни дружества, които са в състава на холдингова структура. Тъй като проблема в Министерството на икономиката е, че министърът на икономиката контролира само 10 от тези 54 дружества. Другите дружества са дъщерни дружества и са в състава на различни холдинги. Разбрах ви. Само, че има ли някаква възможност да понесе отговорност за своите действия и бездействия Емил Караниколов в качеството си на министър на икономиката тогава? Правомощията на Сметната палата са свързани с извършване на одит, който да бъде една обективна и независима оценка за дейността на една организация. Нашия инструмент за въздействие са препоръките. Разбрах, че не сте го намерили, за да го информирате. За първ път в историята на Сметната палата се случва да не намери министър. Бивш министър, дори и действащ министър. Ние, понеже не аудитираме криминален контингент, аудитираме министри, кметове, директори на агенции, никога не сме имали проблем да връчим нашия телефон. Какво ви затрудни? Телефонен номер ли не намирате? Не отговаря ли неговите? Ние го потърсихме включително на последният известен адрес, който обявен в ЕСГРОН,
но не го намерихме на този адрес. След което направихме официално обявление на нашата интернет страница и с това приключихме всички способи, с които разполагаме, за да... Да но сега да, за, да обърне внимание и да се ви потърси той. Би било добре да ни потърси, би било добре да връчим този одитен доклад на господин Караниколов, но вече е късно, разбира се. Ако имахме тази възможност да му връчим, той щеше да допринесе за по-голяма обективност на нашите констатации. Правите одити на агенцията по вписванията. Там най-тревожно ми се стори вашето заключение, че личните данни не са защитени. И това мисля, това е най-тревожната ни констатация, защото това е нарушение на Европейска директива и поставя на риск личните данни на гражданите. Ма на хиляди хора. На хиляди хора, и тук става въпрос не за хакерска атака, тук става въпрос за официално предоставяне на преписи от актове, които съдържат лични данни на гражданите. Това са трите им имена, ЕГН-то, адрес, подписите им, подписи. Адрес. Да, може това създава риск за различни злоупотреби. Заради това и ние уведомихме Комисията за защита на личните данни да извърши проверка и да санкционира, защото те имат право да санкционират. Ето ви тук един пример, който ние може да дадем препоръка. Да подадете... Но има компетентен орган, който може да го сезираме и той да извърши проверка и да наложи санкции. Само че аз и в годините назад в агенцията по вписвания съм откривала документи, качени с личните данни. Сега, защо чак сега ви привлича вниманието? Привлича, защото директивата за защита на личните данни отскоро в сила. Мисля, че от 2 години тя в сила. Тоже вече и по европейското законодателство вече, сме потолерите. Значи, тук имаме сериозно нарушение на европейско законодателство. Отделно, че самата агенция нарушава европейско законодателство с това, че не се присъединява към платформата за обмен на информация, бизнес информация от търговските регистри на другите страни членки на Европейския съюз. А защо не го правим това нещо, което е поискано и изискано? Вече 5 години закъсняваме. Техните мотиви са, че не са разполагали със средства, сключили са договор с фирма-изпълнител. Тя не е изпълнила договора в уговорения срок. Продължили се го след това с 6 месеца, допълнително с още 2 месеца. Но факт е, че 5 години по-късно, дата, която задължително трябваше да се присъединим към този общ регистр, неговата абревиатура е БРИС, България все още не е член от тази европейска платформа. Вие казвате какви са вашите механизми да констатирате, да предадете на останалите институции, само че какъв може да е отговор на Европа на това наше бездействие? Има си процедури официални, примерно за това бездействие може да бъде сезиран Европейския съд. Затова, че не сме се присъединили към тази платформа за... И какво да последва за България? Всички търговски регистри. Знаем за България. Много ви благодаря за този разговор и за разясненията, които дадохте на нас и на нашите зрители по двата доклада.